Обаче ръчички слагате на кръста. На кръста ръчичките скачате първо с едното кръче. Коп-коп-коп. И след това правите смяна. Смяна на кръчето с другото. Точно така. А сега да видя дали последно може да скачате като зайчета с ушички на главички. Прескачаме въжето. Хайде, бели зайчета с ушички на главички. Едно, и две, и три. Лекичко пред. Я бе за изра. Точно така. Едно, две, три, стоп. Деца, справихте се с танците страхотно. Хайде, стоп. Yeah.